Здравейте на всички, аз съм Стан и в днешното видео ще си говорим отново за неудобни, засрамващи моменти, в които съм сигурен, че всеки един от вас се изпада, особено когато сте тинейджери. Това видео е в колаборация с HBO Go, така че останете до края, ако искате да разберете как може да спечелите тази супер готина светеща бежична колонка. А сега направо нека да видим коя е първата неудобна ситуация. Днес много бързо ще тръгна след часове тебе. Не може да ме разкажеш. За какво да ти разкажа? Какво стана вчера, бе? Горе, не те разбирам за какво ми говориш. Как ти по-говоря, бе? Нали вчера имах ти среща с Андио? Какво ръко махаш, бе? Разкажи какво стана, целунажите, поканите в тях. Чувала съм, че така е правил обикновено. Горе, прекъсваш нещо и не те чувам. После ще ти звънна. Светла! Бебенци, не те виждам нещо, картинта ти изчезна, би, да не бе спрял тока. Я отворя аз да си видя, за кой с Андио говори? Бебенци, да знаеш, никой. Чувам дърчината майки ти, би. Ако искаш да се правя, че не знам за вас с Андио, би, че нали не щеш да й казваш? Ау, бебенци, нещо изгърмя да няма че толкова фудър, би. А сега сгърмя, моето момиче. Ма много хубаво сгърмя. Кажете ми честно в коментарите, на колко от вас им се е случило нещо подобно, особено сега като си говорим по този начин с приятелите. А следващото нещо е дори още по-неприятно. Аз тъмън излизах от банята. Откъде да знам, ако ми не утъпна, сега ще да взема прасто. Май забравяйте да купа и да не стане гола салатата. На мен такова нещо не ми се е случва, обаче искрено се чувствам на те, които са го преживяли. Както и следващото. Тате! Не бе, не си прекъсвай предаването, само така докато си гледаш, между другото да ми разпишеш оценките от първия срок, защото ги искат някакви формалности. Ага, я подай насам. Я да видим сега. Биология, отличен 6. История, 6. Математика, 4 по математика. Физическо, 3. Норматива беше 2 метра да скочиш. Аз как да го скоча като съм 1,80 метра, да падна като дъска напред, па няма да стана 2 метра. Да не съм Майкъл Джордан. Най-вероятно ви се е случило да сте си вкъщи, да сте си викнали приятел на гости и точно в този момент пред него майка ви да ви изнася конско. Тук, ама като ще пипне, бе, мен ме е срам, аз нали такава съм спецяло, малко по-ти. Светла! Ма хубава работа, бе, майче! Каква хубава работа, бе, майко? Никаква хубава работа ми! Като свърши туалетната хартия, ми взимаш едно ново рулон, бе, майче! Там вдясно, като седнеш, ти се намира! Значи, не можеш такова нещо, имам и тази четка, пък вземи я използвай! Ще вземе да дойде някой тук на гости вкъщи, ето като бурито, както е дошла! Бурито бе, мадам, с Д! И реши да използва туалетната, какво си кажеш за нашето семейство? Иначе рязала си амбарица ми хубо, ма оставала си обелките отгоре на плота, си ги плоснала на дъската! Бива ли такова нещо, бе, Светла? На чулото ми да не пише слугиня, бе, майче! Отговори ми на какво мълчиш, пише ли ми на чулото, слугиня? Не, мамо. Еми като е не, мамо ми, вземи по малко и подреди тази стая, бе, вкарай в ред, аз тук влизам и подскажам постоянно пред някакви препятствия. Ето го, гардеробът пак отзява, сега като отворя, ако ми паднат пак дрехите на главата, ще те кръзам... Абе, Светла, не те насрам, бе, тука бурито да ти гледа по барашчината. Ма не бурито, бе, гурито се... Млати ти, бе, момиче!
Да, това е супер неприятно. Добре, че моята майка е съобразителна. Или по-скоро, че нямах приятели, които да идват вкъщи на гости. Но вижте и следващата ситуация. Абе дъщеря ми, какви са тия чалги и манета, където ги слушаш? Абе тето, това е от TikTok, бе. Какво значи от TikTok? Аз не съм те възпитавал да слушаш манета. Ами не, тати, то така ми ги зарежда в приложението. Просто каквото ми пуснат, това пускам и аз. Какво значи приложението? Какво значи приложението? Свалила си ти ги ти на флашка тия мелодии и си ги пускаш на телефонът. Каква флашка, бе, татко? Знам аз много, ти не си мисли, че баща ти. Слушай. Ма какво ще слушам? Какви са тия просташки изпълнения? Моля се, спри го веднага, ще ти го спра. Ще ти го отрежат от интернета. Казвам ти вкъщи кабела, ако не отида да го отрежа, аз ще се обада сега. Моля ти се, стига вече. Ливдана, моля ти се, отиди отрежи на малката тиктока, защото откъде да го знам, ма някакъв кабел е там в рутера, дето влиза. Слушам и тука, чалга има Анета. Ще ма побъркаш, ей момиче. Ме пусни си Павароти, Лучано, сестри Аджови. Потърси го в този трактик, да слушаш хубава музика. Янка Рубкина. Айде, стигна до училището, отивай да го спреш това. По принцип, ако на мен ми тръгна такива тиктоци, когато плъзгам, ще ми стане неудобно. На момичето в сцената не стана неудобно, обаче със сигурност ще стане неудобно, ако и се случи това. Майче, звъни ти телефона! Майче! Телефона ти звъни! Боже, това дете! Майче! Паника. Кой толкова напира, бе? Да взема да тикне. Може да е спешно. О, мате. На недостъпна ли ми се правиш, че не вдигаш толкова много време, бе, брат? Изгубил ме и дума, а? Аре тогава до вечера ще си поговорим без думи. Нали, мате? Не, мацето. На мацето майка е. Какво става обаче, ако взема да вдигне бащата? О, мате. На недостъпна ли ми се правиш, че не... Ей, пикло, ако те хвана, такова маце ще ти дам. Едно време телефоните бяха такива и не пишеше кой се обажда. Сега обаче пише и не е хубаво да се вдигат. Особено телефона на тинейджър. Следващата ситуация не съм я преживявал лично, обаче съм виждал отстрани как на хора им се случва. И е доста гадно. Хвана някой да преписва, директно го гоня с двойка и отсъствие. Айде! Ама, аз само си гледах, че се... Давай! Гадно е да те хванат и да те изхвърлят. От часа обаче е още по-гадно, когато учиш цял ден и в един момент реши да си пуснеш нещо и точно в този момент майка ти влиза в стаята. Най-накрая. Лилана? Ма къде се намира мазбрана? В киносалона или в хола? Кво става, бе, майко? Ти домашна нямаш ли? Току-що написах, бе, майко. По цял ден това ли правиш? Да гледаш сериалчета по телевизора? Исках просто да си почина за малко. С малко ще пиша следващата. Я марш в твоята стая да си напишеш домашните, на мен ме пусни тук да гледам секси в града. One hour later. Още едно... Упражнение е готово. Време е за сериал. О, Лилана!
бабо, майко. Ма ти пак ли сериал гледаш, бе? Пак, майко, пак, да. И как веднъж не написа домашната, бе? Нали щеш да пишеш? Ма аз я написах домашната. И кога? Аз па сега като влезна в стаята ти, сега сериалта фащам да гледаш. Как па ни фанах веднъж да чингел да въртиш? Еми па да беше дошла 5 минути по-рано и да видиш. Да бяха, ма не ми беше свършил сериала. Ех, шанс, какво направи? Я, отивай, отивай в кухнята да си пишеш домашната, аз тук да си пусна секс играта. Ма защо да се махам от тук? Да мога да забърши, бе. Айде. 20 minutes later. Най-накрая. Сериал. И този път майка ми нищо не може да ми каже. Майко, аз си написах домашната, затова съм си пуснала сериал. Ма явно много интересен този сериал. Много. Я отивай в... Не знам каква става да си пишеш домашните. Аз ще си гледам сериалче на таблета, докато готва. Добре, вампирките са за нея. Така, серч. Право. Това няма приключи. Ако се сещате за някаква друга засрамваща ситуация, напишете ми я долу в коментарите. А сега, ако искате да спечелите тази светеща сфера от HBO Go, която освен че свети е и бежична колонка, трябва да ми напишете долу в коментарите кой е вашия любим филм или сериал. А ако искате да видите сериалите, които предлагат HBO Go, може да го направите на първия линк в описанието. Там ще бъде тяхната платформа. Имат много филми, сериали, документални серии. И също така може да пробвате абсолютно безплатно за 7 дни цялата платформа. Надявам се видеото да ви е харесало. От тук може да гледате последните две, от тук да се абонирате за канала ми, а от тук да си поръчате на столната ми игра. И това е всичко. Ай, чао!